едно лято, в което отново ще се смята и не само дните, оставащи до евентуалните предсрочни избори или до завъртането на парламентарната рулетка. Ние отборяваме пък дните до настъпването на астрономическото лято, заедно с професор Георги Рачев, който вече е тук. Добро утро. Добро утро. Топло време, предполагам. Топло, хубаво време. Днеска е 17-ти и е световния ден на засушаването, на сушата, на опустиняването на редица територии на Земята. И ще го отчетем с една така графика, която ще видим накрая. А сега топлото време от Испания премина във Франция. В Париж гониме 35-36 градуса. Днеска, утре, в Берлин, евентуално в събота 34-5 и в неделя вечер 20-21 градуса. И там ще бъде доста бурно, много топло. А това топло време, евентуално, ще дойде при нас следващата събота и неделя, макар че поне тук на графиката за Благоевград не личи, защото е още много колебливо, но все пак има много голяма вероятност. Петъка, Благоевград, Западна България и Централна Северна България, вероятност петък и събота да превали, да прегърми, след което ще се наблюдава едно доста тихо и спокойно време с високи температури, особено от четвъртък, от сряда четвъртък. Твърдо 30. И тук е разделната линия, около която се колебаят глобалните модели. Има много голяма вероятност следващата събота и неделя температурите да бъдат над 30, на места 35 градуса, а не смея да помисля за любимата ни линия Видин, Лом, Русе, където има вероятност, не казвам, че ще се случи, това ще го видим във вторник, има вероятност за много така сериозни температури, да видим порядъка София, над 35. Професор. Да, сухо време. Да, това, няма дъждове, това, което казахте. Това, което говорихме, да. В столицата нещата са същите, като малко по-ниска температура ще бъде в събота с валежите. Пак казвам, няма да вали от сутрин до вечер, те ще си бъдат типично. Аз се надях, че ще ни подмине в събота. Но... Ами, те не са много големи. Както видяхме миналите път, в Люлин може да вали 20 литра, а в източните квартали нищо. И отново този сряда четвъртък с много високи температури. Събота и неделя, пак обръщам внимание, тези 28 градуса могат да ни се видят като прохлада, ако се осъществи тази прогноз. Иначе графично хубаво изглежда слънцето, както ви обичате казвате, да, закачено буквално на простора. Закачено е слънцето и затова отиваме там, където все повече и повече погледи са морето. Насочени към морето. Вероятността за валежи, не знам дали се вижда добре на екраните, са 10-5%, защото в края на краищата всичко може да се случи в природата, но слънчево и хубаво време. Дори по Северното Черноморие днеска ще изобилства с... Не само днеска. За напред ще изобилства с слънце, с много високи температури и любимите ми тропични нощи, когато вече 18, 19, 20 градуса ще бъде рано сутринта. Чудесно време за почивка. Чадър, който да ни пази от слънцето, не от дъждовете по морето. Много е силно. Много е силно слънцето да се внимава. Да видим в Русе какво се случва. Вие казахте един от градовете, където лятото е наистина много осезаемо горещо. Зимата е студена, лятото е топло, добър, хубав континентален климат. Ето за това говориме. Сряда, четвъртък, 31-33, нищо чудно да стане и повече. И пак отново обръщам събота и неделя, ще ги коментираме след няколко дни, защото има вероятност температури над 35 градуса. Това във вторник малко вероятно е някое друго облаче и да капне капка дъжд. Събота се надяват на един такъв последен дъжд за по-дълъг период, макар че аз като видя много дълъг период с закачени слънца, юни месец... Нещо много хубаво, не е на хубаво. Не, някак си съвсем добре, макар че се случва. И по обратния път по Дунава, нали, ако тръгнем от... На другия край на Дунава, България в Видин. Видин, който винаги е бележил много високи температури спрямо почти цяла България. Той конкурира Хасково, конкурира Ивайловград, Свиленград. Та и Сандански, сигурно. Дори и Сандански.
сряда и четвъртък 33 градуса. Нищо чудно и някой градус повече. В края на краищата доста висока температура при липса на валежи, а Видин не можа да изпълни и половината от валежната си норма, въпреки валежите сега през този месец. Така че да мислят, ако има възможност да поливат. Събота говорихме едни малки символични валежи, които са в рамките на 5, може би до максимум 10 литра на квадратен метър. Благодаря ви. Топло време с малко валежи ни очаква в следващите дни. На форма на горещото пък политическо време, успяха ли политиците да приемат бюджета, какво се случва с социалните плащания, ще разберете, ако останете с нас пред екраните.